Отново у нас. И не само у нас. Оказва се, че всеки шести човек е левичар. Левичари са някои от най-великите мозъци на всички времена. Лесно ли е да живееш в така наречения огледален свят? Поглед по темата в следващия репортаж. При леворъките доминира дясното полукълбо на главния мозък. Тази част от мозъка пък командва лявата част на тялото. Възможно е да сте левичар, без дори да сте мислили по този въпрос. Ако се чудите дали сте левичар, ето най-простия тест. Събирате двете си ръце. Ако левият ви палец се окаже отгоре, то значи безспорно сте левичар. Според проучванията, всеки шести човек на планетата е левичар. Най-често тези хора са мъже. Статистиката показва, че леворъките живеят средно с 9 години по-малко от всички останали. По света битува мнението, че левичарите са по-интелигентни. Левичари са били Рамзес II, Александър Македонски и Наполеон Бонапарт, учените Айнщайн, Нютон и философът Аристотел. В американската история леворъки са президентите Бил Клинтън, Бенджамин Франклин, Роналд Рейган и Барак Обама. В музиката легендите Джими Хендрикс, Пол Маккартни и Кърт Кобейн, а сред актьорите Чарли Чаплин, Мерлин Монро и Анджелина Джоли. Начина на мислене на леворуките хора е малко по-различен, следствие на това, че чисто физиологично дясното полукълбо ръководи функциите, свързани с лявата ръка. Това е Христо Аблански от група Торнадо. На 26 години магистър по ландшафтна архитектура. Освен в музиката, Христо е изявен талант и в рисуването. Че доста от нещата, които правя, наистина са благодарение на това, че съм леворък, левичар. Света наистина е устроен за десноръки хора. Когато бях първокласник и плашеха ме, че могат да ми вържат ръката, че има случаи, когато хора опитвали да ги приобщават към десния свят. Спомените на Христо, за съжаление, бяха честа практика преди години. Имаше една така, крайна сметка, добра учителка е била за уния времена, която просто бързичко ми местеше молива от едната ръка в другата. Децата, които родителите са ги спирали, са с нарушена мозъчна дейност. Ако се справяте по-добре с лявата ръка, не се опитвайте да се променяте. Не правете това и с децата си. И запомнете, че днес, 13 август, е вашият празник.